ще струва да караш Mercedes-Benz G-класа 63 AMG. Поддръжка. AMG масло ще струва около 2000 лева, а ако искате да обслужите и скоростната кутия, отивате на 3800 лева. Разбира се, тези цени са от оторизиран сервис, но всички знаем, че всеки от вас си има алтернатива, която ще излезе много по-евтино. Застраховки. Каското и гражданската на този автомобил са около 10-12 хиляди лева на година, а данъкът 950 лева. Разход. Харчи толкова, колкото я заредите. 23 литра на 100 км, около 70 лева на всеки 100 км. Идеалният градски автомобил. И да, става на газ. Финансиране. Този автомобил струва 230 хиляди лева без ДДС. Първоначалната вноска ще излезе между 70 и 100 хиляди лева, а в зависимост от лизинга месечната вноска ще бъде между 3 и 4 хиляди лева. Без пари! А какви са най-честите проблеми, когато карате такъв автомобил? Няма как да останете незабележими, постоянно ви снимат. Пък и една дама днес си пада само по мъж с G-класа. Чакай! И кой най-често си купува такава кола? Хора без доходи, които се осигуряват на минималния праг. Напишете в коментарите вие как си финансирахте вашата G-класа.